3. Ваксините съдържат високи токсични дози алуминий. Всъщност алуминият е един от най-разпространените в земната кора химични елементи и се намира навсякъде около нас, във въздуха, храната и водата, поради което всички ние, включително и кърмачетата, влизаме в контакт с алуминия от околната среда. Кърмачетата могат да го приемат чрез майчината кърма и адаптираните млека. Всеки човек средно приема по 30 до 60 мг алуминий всеки ден чрез храната, питейната вода и медикаментите. Някои ваксини действително има алуминиеви соли под формата на алуминиев хидроксид, но нивата на ваксинална доза са равни приблизително на 0,1% от средния дневен прием, а и времето за изчистване на организма е 24 часа.